Казвам се Светослав Куртев, град Варна. През 2007 година ми откриха полиостеокистоза на бъбреците. Отначало не обърнах внимание, но после нещата се влошиха. Живях много голям кошмар, смисъл беше много тежко. 2018 заминах за Турция за Джибадим при професора Бербер. Сега се чувствам наистина много добре, смисъл перфектно. Мечтая си да си имаме пълна детенция, пък и две.